Приятели, в момента е 6:30. Тази сутрин ще хода на риба и вие ще дойдете заедно с мен. Приятели, в момента вървим, за да стигнем до Кея. След 2 минути сме там. Отиваме към Кея. Ето го там и него, ако го виждате. И лодките в момента вървиме към Кея. Кея има супер много готина голяма котва, която само че е разчесала. Се опитвам да хвърля колкото се може и по-навътре, за да достигна до големите риби. Преди докато лових не хванах нищо, но няколко пъти закачих риби около 1 килограм, но не мога да ги извада, защото те само се откачат от куката. В момента отиваме на закуски и след закуска към 9:30 ще дойдем пак на риба.